село Галиче, известно българско село, Ценко Чоков. Оказва се, че 30 души от селото буквално възстанаха срещу Ценко Чоков, който е, знаете, пети мандат кмет, заради това, че синът му бе освободен от ареста, след като бе задържан заради побой. Кметският син Мартин беше задържан заради побоя на Радослав Алексиев. Прокуратурата му повдигна обвинение за нанасене на средна телесна повреда по хулигански подбуди, а районният съд Бяла Слатина обаче го освободи с гаранция от 2000 лева. Вижте, Тина Ивелова разказва. Както казах и предния път, че ще си платят и ще го пуснат. Защо го прикрива този човек? До кога трябва да се прикрива този човек? Мартин ми плаши малкото. Той го заплашва, че ще го бие, клати му с глава, ето го детето да го видите. Той човек е с условна присъда, минува покрай дома ми и ми казва, че ме заколя докато спа. Ще ви изколя как спите, ще ти дика майка. Аз съм учителка с 17 години трудов стаж, магистър по предучилищния и начална училищна педагогика и той дойде в детската градина, хвана ме за гушата, буташе ме, биеше ме и ме изгони от детската градина, от моето работно място. Много хора са пострадали, но не смеят да излезат да кажат. До протест Галиче се стигна след като в началото на седмицата Радослав Алексиев се оплака, че е бит от кметския син Мартин Чоков. Спира до мене, нали? Почва да ме псува на майка, мангал ми вика, слезе и ме удари. Мартин Чоков бе разпитан и освободен от полицаите в Бяла Слатина и ден по-късно бе обявен за общо държавно издирване. Според кмета на Галиче синът му не се е укривал, а е бил болен. И от болни сте директно дек пред следващия полицай, който говори... Моли? С Мартин идва. С Мартин двамата, разбира се. И къде по укриване да провери, като знае, тук ще приезжа, ще го закарам. Имаше 160 на 100 кръвно, когато ви каха да го чуя. А той от кой е болен да дига кръвно? Той дига кръвно, само време не оседаш, да го не укараме. Ами не е ли малък да дига кръвно? Еми малък има дига. Ма болен ли е? Еми не е болен и... Петък Мартин Чоков беше задържан за 72 часа и прокуратурата му повдигна обвинения за нанасяне на средна телесна повреда по хулигански подбуди. Съдът обаче го освободи срещу гаранция от 2000 лева. Съдебен лекар е написал, че това е лека телесна повреда. Прокуратурата казва, никой няма от нас специални познания в областта на медицината. За да бъде средна в тази ситуация, която те ни сочат по обвинението, трябва да има проникване в череп. Такова няма. Всичко пари в тази държава, разбирате ли? Мога да си биеш и да си плащаш. Ето пуснаха го. Еми той каза, сията не забавно. А се да не си успорен. Остави да не го пусна. Познаваш ли го, Радослав? Познавам го това, значи че съм го бил. Изобщо не знам и къде живее в Галиче. Не знаеш къде живее. Живее в Тинкаста махала, аз там не ходя. Снощи мина от махалата, полицаите са свидетели. Беше там. Мина точно пред нас. Мина. Ние се явим на полиграф и той ще покаже, че това е измишлятина. Вас първо ще ги покана, ги покаже резултат от полиграфа и там ще разберете, че няма нищо общо да случи. Щом иска детектор на лъжата, ще отидем, но искам да го питат и за лихвите, и за наркотиците, и за оръжието, дето го хванаха с това, и за всичко до сега, дето е правил. От няколко дни денонощна полицейска охрана пази дома на Радослав Алексиев. Господин Цацаров и премиера, умолявам ги лично те да дойдат в Галиче и да видят какво става децата ни. Че ги е страх тук в Галиче да учат. Те имат ли основания да се страхуват от вас? Тези хора, моите претенции ще бъде следната, като се пренесат компетентните органи, ще му за едно дело за набеждаването. Господин Чоков, вие откупихте сина ви, но той утре ще бие друго дете и ще каже, мен ми не пука, баща ми е зад гърба ми. Мартин страда от това, че е син на баща си. На мен не ми е ясно каква е и на кого е целта и Ценко Чоков на кой пречи. И има някой, който се опитва да ни сготви. Защо казвате, че тук може да стане втора катуница? Защото никой не обръща внимание, разбирате ли? Това беззакони, бездействията или действията, ако искате на полицията и на другите органи са ни довели до тук, така че трябва да се променят нещата по някакъв начин. Тези хора, които сега Радослав Илиев и семейството му, бяха ли на въпросното море? Бяха на море. Елате да ви ги покажа на снимка. Бяха на морето. Мога ви покажа на снимка, бяха на море. Аз ги имам тези. Баба му и Радослав и брат му. Какво значение има кой ходил на море? Той ви казал цялото село. Преди да влезнем в залата, както че вече започва да ви писва и сте готов да напуснете Галиче, така ли? Ние страната ще напусне Галиче. След пет мандата. Пет мандати, всичко има и край. Той не се носи. Не мога да издържам повече. От кое? Толкова напрежение и натиск. Той е готов да ни сели нас. Той няма какво да прави. Той ако иде некъде, той е господин никой. Те само тук и обичат така да го боготворят. Кой е той? Кой е Ценко? Ние го знаеме кой е. Возеше с мести с едно колело. Ние знаеме кой е Ценко. Искаме да спре терора на управника
в село Галич. Да разбирам ли, че вие не сте негови гласоподаватели? Не сме негови гласоподаватели. И не го криеме, че не сме. Има кмет и в затвора. Мога да си кметува и в затвора. Като е толкова зорлия за тази длъжност кмет. Искаме полицаи, прокурори и съдии заедно с него да си разделят килията. В момента 18-годишния Мартин е ученик 12-ти клас в училището в Галиче. Има условна присъда, а само преди месец името му и това на брат му, Спас Чоков, беше замесено и за друг побой в Бяла Слатина. В сряда прокуратурата ще протестира решението на районния съд Бяла Слатина и ще поиска най-тежката мярка за Мартин – задържане под стража. За Здравей България, Тина Ивайлова!